съм от ОБГ и с мен е Монстър БГ, но той няма днеска да говори с мен, ще си бъда сам. Така. Ами аз слязох в мината и... Ама обещаха, че ще снимам джамп, но Монстъра не искаше да снима с мене и... малко тъпичко. Някой да бъдеш сам на джампа. Така, омага, бъгнахме се. Малко е тъпичко. Ой, намерих майран. И свърши сега туросклон. Така. Тук пак респонваме, но има някакви работи. Монстър е зад мен ли? Не. Тук има нещо. Чувам зомбита. Ендърман. Нещо знам. Добре, о мага, това ме... Държи оцеля. Къде е този ендърман? Тук са го. Къде тук има един? Да, ето го. Кой ме пък? Така. И, извинете, че говоря тихо, защото ми казаха да не говоря силно, защото сега при мен някой спът още, с това съм, сега за това говоря така тихо. Обещавам ви, че ще почвам моя поредица на Майнкрафт, мое оцеляване, тук има рез. Моя поредица на Майнкрафт. Там. И вие по-ще разберете. Аз ще ви казвам, като снимам там. Така. Крипър. И това ми стрела. А колко ми е? Окей. Ами аз съм се препълнил. И тук има много айрон. И аз изгорях. Път тук изгорявам аз. Сега ще покажа как изгорявам. Айде бе, не мога да се кача от тази лава. Shaman Chan Golden Echo. Така. Тук какво има? Не сме разпалнали почти цялата. Тук е много внимателно да не падна. Така. О, намерих голд. Взех ги. Нагоре има някаква миничка. Не дали е дълга. Селен, който умря. Превърнен в зомби. Така. Така, добре, намерих още на мина и монстъра пак дойде. О, с много айрон. Взема. Един крипър има. Леко. Скачай го.
Да махна тази глава. Така. И тя ги махам. Там редстоун, отивам да го взема. Искам експириенс. Така. Не! Леле, за малко да падна. То трябва да умре. О, вреч. Ох, омага. Махна. Вече го видях то айрон. Така. То. Не! О, нагоре има още. Yes. Ей, тук е рез. Сега тук да има диамант. Не! Умри. Yes. Омага, паднаха ми пръчки. Така. Окей. Това сигурно може да разлъжа тази глава. Така. Се опитвам по водата да се случи. Още това е рест. Айрон. Их, той е още рест. Вече не трябва да е рест. Ето. Там нагоре видяхме една мина. О, голд! Така. Ям. Зад мен ли е? Да. Така. Къде беше това, бе? Така. Така. Тук вече спира. И тук още реснато. Еми. То е реснато. О, на тук молят. Ех. Окей, намерих. Мина. О, голд. Пиша да. Да редактирам клипа. Ех. Окей. Помне то. Дичо, не знам което. А, сад. Ами... Да направя едно коще тука. Омага. Так. Ето тук ще има. Така е. Айде, значи оттам ще бъде. Тук. Ами, монстър е добавил някой негов фъра.
продължаваме надолу. Ли стана? Да. Късето. Хоме. Тук аз си метна за сега тези итеми, които не са ми нужни. Така. Ами това дърво не ми трябва, той не ми трябва, той не ми трябва, той не ми трябва, той. Точка. Много стрели, нямаме някакво стака. Омага. И нещо това сервер прави бъгове с мен. Но какъв не е проблема. Така. Да направя една табелка. Така. Так. Така. Ами, аз викам това да бъде сега хумет, за това да бъде за сега клипа и другите епизоди мога да снимам в мои сервери на оцеляване или мога с монстър, не знам какво ще се случва, но аз искам да почвам моя малка поредица. Така. И от мен, чао!